Много родители и приятели на клуба присъстваха на коледното тържество на Берое. В началото бе представен треньорският екип Поля Терзиева, Антуанета Терзиева, Катя Георчева, Палмира Марчева и Стиляна Решитарова. В програмата се включиха всички състезателки, участвали на държавните първенства и турнири през годината, както и отскоро трениращите в клуба подготвителни групи. Децата бяха изненадани и от дядо Коледа, който донесе пълен чувал с подаръци за трениращите в клуба състезателки. Това е една от най-успешните ни години, защото децата се постараха много, имахме доста отличия, изброявахме ги преди малко. Вярвам в тях, вярвам, че следващата ще се представят още по-добре, още повече, че вече имаме и нова по-висока зала. Предполагам, че това ще се окаже влияние върху нашите спортни резултати. Говоря за високото спортно майсторство. Стейси Банчева, част от националния отбор. Според вас как ще се развиете? Ами Стейси Банчева в момента е тук. Не знае дали ще се върне, има сериозна травма. Не го споменахме, не знае дали ще се върне отново. Надявам се. Амбициите за 2015-та, подготвихте ли вече нови съчетания? Да, разбира се, ние започнахме много от отдавна новите композиции. Да, ще отидем на лагер от 2 януари, където считаме, че ще се подготвим по-добре. Ще тренираме целодневно. Предстои ни първата среща е квалификации за група Елит, където мислим да участваме във всички възрасти. Но всичко това, живот и здраве! Тържеството завърши с песента на Крисия Тодорова «Планетата на децата» и специално изработено съчетание с участието на всички гимнастички.